Сега не може да го скочи. Ари, Ари, пише, Ари! Ари, от място! От място! Тем с краката е страх, майко! Не! Ари, подозри. Ти имаш пети разряд булдозерис! Моля, ровиш е тук да... Тук вика, ако скочи, ще съберат вратите. Кое? Моля, вика, ако скочи, Дай да мога да покараме. Ари, нищо. Ще скачате ли или ще минавате? Казай! Ключев, дай. Аз съм с крат. Мен ме е страх. Този припал. Ние си отиваме тогава. Давай, колега. Айде, довиждаме. Дай широко. Колега, широкото лечи, дългата база пада като пирушина. И... Това пък да... Кораж му да... Кой си ти? Почи го и тогава дай коража. По-лесно ще да скочи. Много пъзел си се събрали тогава. Добре, всеки си избира маршрута. Ние там сме скачали и знаем, че е твърдо, затова скачаме там. Ние от тук сме скачали и от там сме скачали. Его, той идиот ще скача. Американската сила, айде. Един си отсяга! Дай да пробваме коловърче. То там на помете. Повече газ, повече газ. Чакай, той трябва. Не, той тека си начертае. Иска да си види терена и това. Тия танкови окопи тук. Обаче хубаво скочи това, не? Не, малко по-бързо. Заедно че чук надолу. Аз на първа го минах. Трябваше да си включа на втора и на 40 си го. По-леко са засили си, по-добре. Абе, нарочно, аз даже мислех от втория път да го скачам, ама... С по-голяма скорост по-добре ще стане. Не, голямата скорост падаш на предницата. Те? Много са фърля, то не е равно. Фърляте и скачаш на предницата и удар е много голям. То не е като трамплина. По-добре! Това е. Добре. Късата база скачам... Ей! Влизай в тази! Айде, кузо! Тия Тойоти могат ли да скачат? Нимай с гумите, ще ги купувам. Ключев много хубаво. Айде, ако искаш, може от тука! Малко тук. От тук слез долу, бе! Пилтия по-смело от себе! Забивай ги! Няма да забиеш, аз щом не забих, ти ще забиш. Добре. Ако искаш да скоча на заден и тогава! Късите бази много по-лесно скачат. Дългата иска малко такова. Умерено. Докато късата, както да скочиш, той пада на двете ги. Газ. Той си очертава само. Папане, за твоята джипка се скрие! Той, не е страшно, скачайте. Не, бе, те изглежда, ама иначе даже... Той стъпна там, видя ли? Бара се и тела, бе. Давай, Дидо!